Е, там беше пречен оператор. Като мъченик. Как е настроението? Как посрещнах шампиона на Англия? Как да ме посрещнат, както винаги, ще ги закачка майтапи, но се готвим, тъй като знаем, имам сериозна работа, да вършим. Твоето лично усещане за предстоящия мач? Трябва да сме оптимисти, нормално, че всеки иска победа, затова си го повтаряме и си го повтаряме до края. Така че, знаем за какво сме се събрали, пак да повтарям, да не се изпадаме в клишета и готвим за победа. Ще бъде труден мач, но се надявам, ще победим. Видях на тренировката, сега разговаряхте няколко пъти с Станимир Стоилов. Уточнихте ли твоята позиция? Е, още е рано. Още е първият ден от подготовката, така че до края ще сме изяснили какво ще върша точно, но каквото и да е, ще старам да дам всичко от себе си, както аз така момчета и да знаем победителя. Рано, имате ли сили за още един голям матч? Еми, имаш, нямаш, събираш това, което ти е останало и излизаш на терена и играеш до край. Но да не забравяме, че не сме само 11. 18 човека, всеки мога влез да помогне по някакво време. Разликата между този и предния матч, освен че предния не можахме да ги победим, въпреки че ги надиграхме. Еми да се надяваме, сега ще ги надиграем и ще ги победим. Или пък може би най-важното случай е победата, дори да постигнат не толкова по красив начин, но се надяваме, тъй като Станимир Стоилов изповядва така атакуващ и красив футбол, да се надяваме, че го постигнем и него и ще победим. Ще ги гледаме, те повечето момчета играят на острова, така че ги познаваме доста добре, но ще гледаме записи, ще слушаме какво тренировка ще ни постави като задачи и изпълняваме. Може ли някой от по-младите да се притесни от факта, че трябва задължително да печелим 3 точки на сезона? Не, аз мисля, че вече няма млади стари в днешния футбол. Има футболисти на по 17 години и се справят по-добре от футболисти на 35, така че просто самочувствие на терена и с помощта на съотборниците си няма да има страшно. Имаш ли разговор с Роби Кин? Не. Приятелството си приятелство, но на терена приятели няма, така че като дойда, ще се видим. Преди мач ще стиснем ръцете, но на терена има само един отбор за мен, това е България. Няма как да не те питам за тия непрекъснати спекулации, които се говори за тебе, за положението около тебе, за това, че си притеснен за бъдещето си. Най-добре ти да кажеш, за да го чуят всички в България, какво мисли Барбатов и каква е ситуацията около него. Барбатов мисли, че това са глупости, така че не искам да коментирам. Някои хора не ме харесват, пишат и каквото искат. Трябва да ви обръщам внимание. Няма смисъл, така че на малките хора гледайте отгоре.